Добър вечер. В първия ден на декември започваме с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. Ето водещите теми. ДПС остана без структури в Хитрино. Кметове, общински съветници и членове на местното политическо ръководство обявиха, че напускат движението. Нова интерактивна карта за туристи и виртуална пощенска картичка представиха за 36-та годишнина на паметника в Шумен. Грейнаха коледните светлини в Шумен, стотици деца и възрастни присъстваха на запалването на градската елха пред театъра. Община Шумен е четвърта в националната класация за електронно управление. Това показват резултатите от годишното изследване на Института за икономическа политика. Първите три позиции заемат Бургас, София и Габрово. Община Шумен бележи най-голям прогрес в класацията, като се изкачва с цели 19 места. През 2015 година областният център беше на 21-во място, а миналата година на 23-то. Анализа на 27-те най-големи общини в България е изготвен на базата на 5 показателя – сигурност и защита на личната информация, използваемост, съдържание, предлагани услуги и гражданско участие и социална ангажираност. Ето и водещата политическа тема от деня. ДПС остана без структури в община Хитрино. Почти всички кметове, общински съветници и членове на местното политическо ръководство днес обявиха, че напускат движението. Причина за това е несъгласие с политиката, водена от централата на партията. Партията напускат 16 от общо 18 кметове на села и 14 от общо 15 общински съветници, избрани от ДПС. 19 от общо 20 местни структури пък са излезли с декларации за разпускането си. Напускаме редовете на политическа партия ДПС поради несъгласие от: първо, провежданата политика на ЦОП на ДПС и областното ръководство на ДПС град Шумен, а именно подредба на кандидат депутатска листа на ДПС, процедура за номиниране на кандидат кметове и общински съветници от листата на ДПС, авторитарно управление чрез налагане на конкретни решения, което води до сериозни ограничения върху свободата на членовете на партията. И втора основна точка – изключването на председателя на Общинския съвет на ДПС Хитрено и кмета на община Хитрено като членове на политическа партия Движение за права и свободи. Всичко се прави с една силна диктаторска ръка. Местните структури, общинските структури, областната структура нямат никаква тежест пред Централния съвет и те решават кои да са депутатите, кои да са кметовете от тук нататък. Всички членове на партийното ръководство в Хитрино са подали оставка, с изключение на общинския председател Севджан Акив. Според вече бившите и съпартийци, върху тях не е упражнен натиск за напускане на движението. Те обаче не дадоха ясен отговор дали ще преминат в друга партия. За сега оставаме независими. И предполагам, така ще продължиме известно време и ако разбира се поеме някаква посока, пак ще се съберем в този състав, кметове, съветници и така нататък и ще го решиме заедно. Спускането на непознати хора на ръководни позиции и подреждането на кандидат депутатските листи без одобрението на местните организации са довели до последните лоши изборни резултати на ДПС. За мен ДПС в момента няма някаква кауза. Ако това раздалечаване, което се получава в момента между ръководството на партията и местните структури, продължава, аз виждам, че няма някакво голямо бъдеще за партията. Тридесет и шестата годишнина на мемориалния комплекс Създатели на българската държава беше отбелязана днес. На честването бяха представени пощенски картички с добавена реалност и визията на новата интерактивна карта за туристи. Събитието важиха кмета на Шумен Любомир Христов, заместник областния управител Шерин Вели, проектанти и строители на монумента, първите директори на паметника Димо Димов и Васил Димов и много гости.
С завета на Кубрат и славните думи на Аспарух започна официалното честване на 36-та годишнина на мемориалния комплекс, открит по повод 1300 години от създаването на първата българска държава. Аз провъзгласявам новата държава със знамето, заводено в пръста. Нападналите в тая битка, слава на живите, венеца на честа. Мемориалният комплекс е гордост за шуменци. Ще пазим в сърцата си благодарност към всички, дали своя безвъзмезден труд за изграждането на най-големият паметник в България, подчерта в словото си директорът на общинското предприятие Туризъм, публични прояви и атракции Иванка Стоянова. Това, което можем да направим днес, е да говорим за нашия паметник, да се гордеем с това, което имаме, защото то е национално богатство. По повод годишнината бе представена и специално създадената пощенска картичка с добавена реалност. Разработеното мобилно приложение позволява да се разгледа всеки елемент от монумента в детайли. Освен това, рекламира по съвременен начин туристическия обект. Най-славни били българите. От те са се нарекли царе. Първо те са имали патриарх. Първо те са се кръстили. Най-много земя те завладели. Това е написал Паисий. Иеромонах в Хилендарския манастир. Виртуалното 3D посещение на паметника става с активирането на безплатен софтуер и въвеждането на код, обясни Димитър Игнатов от фирмата, разработила приложението. С интерактивната пощенска картичка Общинското туристическо предприятие е сред 10-те финалисти за годишните награди за туризъм, като гласуването продължава до 10 февруари. Друга иновация, работата по която започва следващата година, е интерактивната карта, на която ще бъдат представени културно-историческите забележителности и полезна информация за всеки обект. Постепенно ще се добавят данни за хотелите, местата за забавления и отдих. По повод годишнината на мемориалния комплекс беше открита и новата паметна плоча, на която са вписани имената на създателите на монумента. Повишава се цената за депониране на твърди битови отпадъци на регионалното депо край Шумен. Увеличението обаче е незначително и няма да повлияе на такса смет, плащана от жителите на общината. Това стана ясно на проведеното днес общо събрание на Регионалното сдружение за управление на отпадъците. Увеличението на цената за депониране на тон битови отпадъци ще се повиши с 36 стотинки от до година. Увеличението се дължи на законови промени и няма да се отрази на размера на такса смет, увери директорът на Общинското предприятие Чистота Евгений Цанков. За 2018 година цената за депониране на тон отпадък на регионалното депо в квартал Дивдядово за неопасни отпадъци ще бъде 20 лева и 61 стотинки без ДДС, с ДДС цената е 24 лева и 73 стотинки. Има едно малко увеличение спрямо 2017 година за тон депониран отпадък, но това е поради законово изменение, което ни задължава да начисляваме амортизация на техниката в 2018 година. Малко над 631 000 лева ще струва издръжката на регионалното депо край квартал Дивдядово през следващата година. Сумата е калкулирана след проучване за нужните средства за дейностите за поддръжка и стопанисване на депото. Парите се осигуряват от общините членки на сдружението, които заплащат депонирания отпадък. Въпреки повишаването на минималната заплата и разходите за горива и енергия, ние не повишаваме разходите. А дори с малки оптимизации и до някъде по-големи, намаляме разходите. Много от дейностите по ремонта и поддръжката на депото ги правим с лични средства. В смисъл такъв, с наличния персонал и не плащаме външни услуги. На заседанието бе прието предложението на община Хитрино от отчисленията и за следващата година да бъдат отделени средства за закупуване на дробилка за третиране на зелени и градински отпадъци. На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба с СПИН. Тази година всички антиспин кампании в света преминават под мотото «Моето здраве е мое право». За 23-ти път в 190 държави от света с различни инициативи се изразява подкрепа за хората, живеещи с ХИВ. А 1 декември се утвърждава като един от най-успешните възпоменателни дни в световната история. До момента в България са регистрирани общо 2694 ХИВ позитивни, като броят на мъжете е много по-голям от инфектираните жени. От началото на годината до сега са регистрирани 220 ХИВ положителни в нашата страна,
от които 199 са мъже и 21 хив-позитивни са жени. Като искам да кажа, че основният механизъм на предаване на заразата също така бележи трайни тенденции на устойчивост. 88% от хив-позитивните съобщават, че заразяването е станало по сексуален път, дали по хомо или хетеросексуален, и 12% от положителните са се заразили в резултат на използване на инжекционни наркотици. Най-младият хив-позитивен регистриран през тази година е на 20 години, а най-възрастният на 67 годишна възраст. 865 души от Шуменска област са се изследвали за СПИН от началото на 2017 година, каза още доктор Калоянова и уточни, че едва 62-ма от тях са проверили хив-статуса си по време на безплатните антиспин кампании. От началото на тази кампания, която я обявихме от 27 ноември до 8 декември, са се изследвали само 4 лица, за съжаление, 3 мъже и 1 жена, като искам да призова всички граждани, всички лица, които желаят да изследват своя хив статус, да посетят лабораторията на РЗИ, напълно безплатно и анонимно ще им бъде извършено изследване. Освен традиционните безплатни изследвания, регионалната здравна инспекция провежда беседи и викторини с ученици за заболяването и разпространява информационни материали. Дейностите във връзка с антиспин кампаниите се провеждат целогодишно, каза още доктор Калоянова. 1634 абсолвенти на Шуменския университет получават дипломите си в навечерието на студентския празник 8 декември. Първи тогите облякаха възпитаниците на факултета по технически науки. На специална церемония днес бяха връчени свидетелствата за висше образование на 147 бакалаври и магистри. Студентският химн сложи началото на тържествената промоция на абсолвентите от факултета по технически науки. Висшето си образование успешно завършиха 84 бакалаври и 63 магистри. На добър час на възпитаниците на Шуменския университет пожела ректорът професор Георги Колев. От тук нататък всеки един от вас ще се доказва, че дипломата, която е получил, зад нея стоят много труд, знания, умения, но това е и труда също и на вашите преподаватели. Днес е деня, в който всеки един от вас трябва да каже благодаря на хората, които 4 години бяха неотлъчно до вас. Със съвета да не спират да се учат и развиват към абсолвентите се обърна и деканът на факултета професор Стефан Желев. Надявам се, че знанията, които получихте, уменията, които придобихте, ще ви послужат в живота. Наистина, силно ви го желая за една успешна реализация. Сред гостите на церемонията беше директорът на Шуменската полиция, главен комисар Елчан Расим, който също поднесе поздрав към абсолвентите. Искам да пожелая на всички абсолвенти успешна реализация в живота. Истински ви го пожелая. Отличничката на випуска Азиме Ахмедова от специалност инженерна логистика беше категорична, че обучението в университета и е дало достатъчно знания, за да е подготвена за бъдещото си кариерно развитие. Сърдечно благодаря на всички преподаватели от технически факултет за всеотдайния труд, за търпението, за приноса към изграждането на моята личност. Всички абсолвенти дадоха обет, че ще пазят авторитета на своя университет и придобитото академично звание. 147 бакалаври и магистри получиха дипломите си за завършено висше образование и докоснаха ректорския жезъл, за да потвърдят обета си. Абсолвентите отбелязаха успешния финал на обучението си, като хвърлиха високо нагоре академичните си шапки. Детска площадка откриха днес в шуменския квартал Дивдядово. Новото съоръжение е на стойност 12 000 лева и е подарък от фирма Екопак България. Това е първата детска площадка, която фирмата изгражда в Шумен. Съвременни люлки, катерушки, парзалки и други съоръжения за забавления и игра ще радват децата от квартала. 10 години се партнираме с община Шумен, изключително добро партньорство. И във връзка с тази 10 годишна решихме да подарим една площадка на община Шумен, тук в Дивдядово. Виждате децата как се радват, това е за тях. Така че надяваме се партньорството ни да продължава все по-добре и по-добре. Имаме и нови инициативи, които ще правим до година и следващите години.
Така че това е едно начало, което смятаме, че ще просъществува и за бъдеще. Заместник-кметът Боян Тодоров благодари за изграждането и оборудването на площадката и увери, че община Шумен предвижда благоустройство на терена с обща площ 7 декара. Ние предвиждаме на това място също да доизградиме допълнително фитнес център и да оправим тук това футболно игрище, да монтираме още една врата и да обособим един спортен център за децата и учениците в квартал Дивдядо. Боян Тодоров уточни, че необходимите средства ще бъдат заложени в бюджета за следващата година, а изграждането на спортния център ще започне през март. Това няма да е последната площадка, която ще бъде изградена тук. Ще направим и други в горния край на квартала, за да може по райони да има децата къде да играят. Благодаря на община Шумен пак, на фирма Екопак, да, че си дариха тази площадка точно на нашия квартал. Площадката е с големина 100 квадрата, освен детските съоръжения от фирмата са поставили предпазна ограда, нови пейки и кошчета за отпадъци. Шуменски криминалисти и екипи на Главна дирекция национална полиция и областната дирекция на МВР във Варна хванаха извършителите на въоръжен грабеж на възрастен мъж от село Каспичан. Тримата мъже са в ареста за 72 часа. Утре районната прокуратура в Нови Пазар ще поиска постоянното им задържане под стража. По разкриване на престъплението започнало на 15 ноември. Предната вечер трима маскирани проникнали в дома на самотно живеещ 78-годишен мъж. Единият заплашил възрастния човек с нож, за да каже къде крие парите. Старецът признал, че има 150 лева под възглавницата. Освен парите, били отнети дебитна карта с пин-код и мобилен телефон. При разследването на грабежа, криминалисти от районно управление в Нови Пазар влезли в дирите на трима жители от село Каспичан. В сутрешните часове на 30 ноември, за срок до 24 часа в полицейското управление в Шумен, извършителите на престъпното деяние, двама мъже на 34 и 30 години и 17 годишен младеж били задържани. Тримата направили пълни самопризнания, работата по документиране на престъплението продължава. Грейнаха коледните светлини в Шумен. Стотици деца и възрастни присъстваха на запалването на градската елха пред драматично кукления театър. Весели празници на всички и пожела от сцената добрия дядо Коледа, който пристигна с пълен чувал подаръци. Коледни песни и прекрасни музикално-танцови изпълнения на талантите от Общинския детски комплекс Шумен дадоха начало на празничното тържество заедно край елхата. Вълнението от наближаващите коледно-новогодишни празници завладя стотици деца. Заедно с тях край коледното дърво бяха веселият Снежко и красивата Снежанка. Двамата успяха да разговарят с дядо Коледа, който пътувайки към Шумен разбра, че няма достатъчно енергия за батериите на коледните светлини. Празничната програма и аплодисментите дадоха резултат. Тук съм, за да проверя как върви подготовката за Коледа. Разбрах, че целият град е подготвил своя специална коледна програма, така ли е? Беловласият старец и кметът на Шумен, заедно с стотиците деца на площада, отброиха последните секунди до запалването на светлините на коледната елха. Хайде всички да се хванат за ръце! За да обединим енергията ни и в края на обратното броене, прекрасните светлини ще загреят. Готови ли сте? Хайде всички! 10! 9! С мощната енергия на всички присъстващи вълшебството се случи. Градът грейна в празнични светлини. В края на тържеството озарените лица на малки и големи се насочиха към небето, осветено от блясъка на празничните фойерверки. Сега нека си припомним водещите теми в емисията. ДПС остана без структури в Хитрино. Кметове, общински съветници и членове на местното политическо ръководство обявиха, че напускат движението. Нова интерактивна карта за туристи и виртуална пощенска картичка представиха за 36-та годишнина на паметника в Шумен.
Грейнаха коледните светлини в Шумен. Стотици деца и възрастни присъстваха на запалването на градската елха пред театъра.